Защото остава точно 2 седмици до състезанието. Вече сме в категория тежа 73-800. И мега як. Да. Мега як. Много ти стана на киф. Мале, брутално изглежда. Така, днешния ден приключи. Не доснимах фитнеса, защото нямаше батерия в камерата рано. За пореден път непрофесионално. Сега вече е 12 часа и се прибрахме мега късно и трябва да си лягаме. Това е Коли, детето. Между другото, защото не имаше интродъкшън, няма нищо толкова клип. Реално остава 2 седмици до това състезание. То почти не остана време. Не почти ми, буквално не си остана време. Мерси ти, Коли, слизай са. Слизи. Да, исках да направя този клип, за да почна поредица до състезанието, поне тъй като бях почнал преди 4 месеца още. Преди 4 месеца бях почнал, после не довърших клипа, после да ме домразя да го снимам наново. И нищо стана от този клип, реално. И сега днеска реших да ви снимам първия клип от поредицата, като реално това да видяхте, беха кадри от дрехите, да си правим с жена ми в момента. И много скоро ще пускаме и сайт и всякакви други готини работи. Така че ако ви кифат аниме неща, може да ни пишете, може да си поръчате някой от нашите дизайни, може да си поръчате и дизайн по ваш избор. Ние ще ви го направим. Готиното на тия дрехи е, че са ръчно рисувани. Абсолютно всяка една дреха е ръчно рисувана. И са много готини. Ще рисува снимките, да ги видите рано, мега бруталните дрежки. Така че, ако има метал фенове, също може да ми пишат. Вижте ми чашата само колко е брутална. Та реално до това състезание не остана никакво време. И се пускам в 74 кг до 23 години и ще видим какво ще стане. Искам и се да го снимам цялото. Мога ви направя рекап след него, ако стане нещо готино изобщо. Между другото, за в момента не се притеснявам, който ми е много странно. Аз очаквам да се притеснявам мега много, защото не остава време вече. Не ми е притеснявам, даже искам да дойда вече, ще ми е много готино там, предполагам. Да, много интересно. Така че мислим да спим 2 дни, ако може ще ви влогна и 2 дена. Да качиме нещо, ще е готино. Реално на това състезание се записах, защото имаше една сбирка на отбора преди много време вече. И там всеки втори се е състезавал, всеки втори си говореше за състезания, всеки втори те пита дали се състезаваш. Че бях единственият дет не се състезавам и ми става малко кофти от това. Викам, да пробвам. Ама да, затова записах на това състезание. Реално ще видим как ще мине. Ако няма втори другата седмица, най-вероятно ще ви снимам вече състезанието. Ако пак ми се занимава, ако не след 7-8 месеца за второто. В момента така си е. Има какво по-хубаво, което не може да го снимаш. Ами аз мисля, че ще говориш нещо. ASMR. А те демек са със свободен капак. Да, не са. Мале, иначе това да си мъж сигурно е много яко, аз никога не бих могла да го направя това. Айде, гай си първи котила. Айде! О, мага, много яко! Ама са топ. Това е първата официална сглобена котия. Готина стана, нали? Да, супер е. Значи ето опис ще го има на сайта със сигурност. Е мега як. Да. Мега як. Много готин стана, ме киф много. Само да го загънем. Това е много зле сгъната тениска, но... Смисъл... Така. Incredible. Ако някой получи такава тениска... Тя да ни покажа това, бе. То трябва да поръчаме и стикери, ама ти да си спринтихме визитки. Не визитките, какво се вика това? Не знам, карти. Да, които са много яки. Тук отзади има опътване как да се пере, как да се грижите за тениската. Така са отпред. Това ни е логото. Пляскаме една това вътре и това. Това са ни благодарствените писма. Много сладко. Нали? И е така изглежда реално. И сега трябва да поръчаме фолио, дето ще е къстъм с нашото лого и 2 броя стикера. Това са обувките, ама аз ги видях, че ще канал. Ма са мега найса. Да. Готини се, трябва да ги пробвам. Дано ми стана, защото не ги пробвах там, ама. Да. Би трябвало да ми станат. Много ме кефи по-любителите винаги на това, обаче. Това е трикото, което си поръчах преди 2 седмици и чак сега дойде. Сега си беше скъсал трикото, а? Май дано ми стане, защото имам 2 седмици за състезанието и няма кога спочвам друго.
вече иначе. Мале, брутално изглежда. Мале, да ми стане, ме изглежда брутално това. Абе, що няма сладко, бе? Сладко? Абе, слагат никакви бомбони, аз гледах. Еми, защото сме от България. Мале, виж колко яко изглежда. Да. Такъв материал ли? Не си го представях такъв. Мале, да ми стане, ама бати бруталното изглежда. Ще ти стане. Виж колко е готино рано. Трябва ми стане, да Ще ти стане със сигурност, да. И отземеш колко е яко. Да. Но е наситен цвета, които ме киф, аз съм чакал да е толкова червен. Мале, ти задника ти ще изглежда very perky. Чакай само на твоята аудитория, ако искаш да им кажа за това как се превръщаш буквално в най-големия ти враг от фитнеса. Ти са от панелик си стига до фитнес, нали? С наколенките, с сакчето, с колана. С 3 литра вода, с трихода, с камерата. Да. Ти си просто апгрейдната версия на него. Значи ние много се ебавахме във фитнеса на един човек, с който Янек много се караше. И Янек в момента се превръща в него буквално. Така че хората, които не харесвате, буквално винаги най-много приличат на вас. И хората, с които най-много не се разбирате, са тези, които са отражени на вас най-много. Ще го спечелиш това състезание и с този фит. Поне ако не вземеш нещо, ще слегнеш на Aesthetics. Добър вечер на всички. Днеска имаме база клек, лежанка и тяга. Само една клека пари 125 четворки на 6-7 RPI. Трябваше да е 130, ама нямах сила за 130. Гледай се. Само лежанката сигурно ще е думнал 80-85. Между другото става точно 2 седмици до състезанието. Вече сме в категория тежа 73-800. Та само решихме да кътнем до 74 и в момента си влезнах в категорията вече. Аз тренирам и с Чичо Емо. Емил Кръстев най-големия. Решихме да кътнем до 74. В принцип той не искаше, ама се наложи. Равно първия клип го снимах преди 2 месеца. Просто нещо не знам какво стана, не го качих за това малко късно. Сами на клека рано ви снимах само една серия, защото загарах и тотално изключих, че трябва да снимам. Ама да, мина добре. 125 кила, 3 серии по 4 повторения, 7-8 RPI, бех окей. С новото трико съм, да, за първи път нося трико. Мега найс, много удобно се усеща. Само лежанка, лежанката сигурно ще служа 80-85. На паузички, 4-5 серии.